Дърпите оттам. По средата трябва да стане, по средата. Той остава средата, да. Отрече му тунелче. Мега група, мега. Пробно, община Казанлък. Много събрах, много. Чалуеци. BMC Team Верея. Браво. Топ. Ето голяма група се събрахме. Кой е война, той? Е по-интересно. Знаеш какво стана? Тръгвам да слагам кошницата сутринта. Нямам болки. Взимам от трека, те не стават. Идват дълги. Газ на багира. Викам, дайте ми болки, болки, аз давам миници, ми дай. Човек, що му такова? Кирема завъртя. А пуш където много лошо. Влиза. Стариш. Браво. Те падания. Трябва да внимаваш тук. Не нагони. Рамото. Стърга. Не чух ти ли си даже? Аз не мога да позная. Ми не е, че да сили отлява нещо много сериозно и ма да сече. Еме... Какво да правиш? Няма, това ще го правим. Това ще го правим, няма страшно. Ти си правил нещо по желязо. Няма, бе.
Крите асфалта е сна. Ма не бе, за какво такова ще човек? Аз направо не мога да разбера. Абе, мина по средата, аз бивам на клип. Аз го снимах поне. Чакай да байка, то. Аз съм здрав, ама. А? Чакай, не бе. Знаеш което ми? Светло? Глава ми само такова, да видим. Това ми за 5 знак. Чакай. Не е добре, вола. Ама не, сам без се е скрил, я да. Върти ли нататък? Не, той не може да върти. Е, тук трябва да се... Е, тук нали се правиш една дълверка и... Спира. Аз паднах на ключата. Вие са 600 грама ли? Изцяло наляво, да. Има ли някой 600 грама? Точно? Нали са това за волана, е тук се развиваш. Е, тук отгоре. Е това. Виж какво стана, блокирам волана. Да бе, да бе. Нали в Турция им беше станало те? Разхлабва се и се извърта. Ничего, такова много кофти е бах нивото. Да такова много жестоко е. Чакай малко. Просто не си такова. Абе, гледай, това го прави. Дали го прави? Е, това се развива. Или и тия бяха и са нагласа, да. Ние кой знае какво. Има луските, това става. Не, ми виж как блокирва нещо. Какво блокирва?